Teško. Teško ide. Добра вечер на всички. Надявам се вече да сме заедно и да сте тук. Здравейте, казвам се Надя Райкова и днес в рамките на 1 час ще имаме уникалната възможност да разберем как всеки един от нас може да има свой коректор на здравето в дома си, с който всеки ден може да сканираме организма си само за 90 секунди. И така, ние всеки ден може да получим своя индивидуална програма спрямо нуждите ни, която ни води до абсолютно пълна хармония. Това са най-новите разработки в сферата на биорезонансната технология и IT-технологиите. Това е комплицирано от статистика, биология, химия, физика, математика и е в ръцете ви. За мен това е невероятно.
Днес всички ние ще имаме възможността да чуем резултати на хора, които вече ползват тези продукти на компания Web Wellness. Те ще споделят личните си истории, своите успехи и как този апарат е променил живота им. Аз нямам търпение да ги чуя. Виждам, че прекрасната Елена Зарева е тук. Заповядай, Ели. Здравейте, здравейте! Реших да се виждаме по-малко вече от тази вечер. Наде, прекрасно интро. Добре дошли на всички, които се включват за първи път. Аз ще се опитам да бъда кратка. И може би пак е най-логично да си споделя най-голямата победа. Аз всъщност миналия път не можах да се включа, но се похвалих по-миналия, че с биорезонанса за 6 дни си оправих кистата на гърдата. Ходих след това на мамолог, но не можах да се включа да ви се похваля, че той потвърди, че ми няма абсолютно нищо. И аз трябваше да обясня какво съм правила. И доктор ми каза: виж сега, не знам какво си правила, обаче ти няма абсолютно нищо, което за мен просто беше голяма победа. Иначе всичко текущо си върви. Ето как съм си направила. Аз това си включих камерата, разписала съм си програмки, текущи, като според състоянието и според теста на 3-4 дена си ги сменям. И така, и си прекарваме много добре. Малкия списяка нощ с апаратчето, с голямата антисептична. Приключихме с сополите, с хремите, с чудесата, които преди това се чудихме как да се оправиме. Баткато през деня носи и той обикновенно на тези антисептичните. Днес какво му пусках друго я да си видя. Защитните функции на организма и винаги когато излиза някой, пак защитни функции. Някой се включи, обаче може би по погрешка. Защитни функции и имах си още едно за защита, 103, която беше. Особено когато трябва да влизам при много хора или на място, където не се проветрява особено и така. Определено защитата от мръсния въздух е нещо чудесно и действа невероятно. Особено в този момент от коронавируси и всякакви есенни и зимни грипове, които ни дебнат от всякъде вируси. Просто това е един вид нашия щит, нашия шлем, който да ни предпази. И прибирайки се, водичка, ако нещо от някъде, пускам на ново детоксикация, всичко както трябва. И така, и никакви проблеми. Ние, мисля, че 1 месец навършихме, един месец вече имаме апарата вкъщи. И много съм щастлива. Това е прекрасно. Наистина е невероятно как това малко чудо в ръцете ни може по този начин да промени живота ни. Аз наистина нямах търпение да чуя какво е станало, даже да си призная, миналата сряда и писах. Просто исках да видя какво е станало с нейния проблем, с кистата, защото това наистина е страхотен резултат и то за страшно малко време. Много малко време, за 6 дни. Беше ми като топче пинг-понг. Такова топче. И всъщност той ми се отложи тогава часа. Доктор не можа, защото той пътува от София. Аз съм в пазарджик, не можа да дойде, часа веднъж се отложи. И аз си казвам, ето това е знак, че съм в правилна насока, Но не хвана да отида при него и той да ми каже, пункция. И продължих. И всъщност нямаше нужда. Каза ми, няма ти абсолютно нищо. Абсолютна победа. Не така съвсем тихо мълко. Да, много cool, Наде. Сега това е уникален подарък. Просто всеки Коледа, именни дни, всичко това е просто подарък здраве. Винаги е уместно да го направиш. Много ти благодаря, Ели. Направо страхотно. Нямах търпение да чуя наистина твоя резултат. Хубавото на тези конференции и хубавото на всичко, което имаме тук, е, че ние ставаме близки, ние ставаме приятели и започваме да живеем с резултатите и с успехите на всеки един от нас. И личният опит е много мотивиращо, да слушаш на другите и какъв проблем е успял да пребори. Много полезно. Абсолютно, да. Това наистина е чудесно. Просто прекрасно е. Благодаря ти много, Ели. Сега ще помоля Петя, ако е тук и ни чува. Да, тук съм. Добър вечер на всички. Здравей, Петя. Може ли да споделиш твоите резултати? Да, разбира се. Първо искам да кажа, че с биорезонансната технология съм запозната от
няколко години. Винаги съм имала желание да си вземем такъв апарат в къщи, но не съм намирала моя апарат. И когато разбрах за апарата и се обадих на Нели, веднага закупих 2 апарата, без въобще да се замислям. Апаратът наистина е уникален. Хиляди благодарности на господин Черногубов и цялото му семейство за това, което са създали. Хиляди благодарности и искам да изкажа на Миля Стефанович, която ни помага и се отзовава на всеки един проблем, който я потърси. И хиляди благодарности на Нели, че вкара тези апарати в България. Аз съм много доволна. Цялата фамилия, 4 човека сме с апаратчетата. Аз имах един проблем с гъбички в лявото ухо, което ми го показваше апарата. Имах лека болка, но не обръщах особено внимание. Естествено, реших да съм сигурна, че това, което показва апарата, е достоверно и отидох на уши, нос, гърло. Лекара беше много така изненадан, като му казах, че имам апарат, който ми е показал проблема. Прегледа ме и наистина установи, че в лявото ухо имам гъбична етиология. Поиска даже да се запознае с апаратите. Вече го нямам проблема. Да, лекува го и с капки, преписани от него, и с апарата. Много често използваме програми като детокс на организма и антипаразитните. Страхотни програми са и си правим автокомплексите. На всеки четвърти ден си качваме автокомплекса, който програмата създава за нас. Това е, което мога да споделя. Майка ми също си има болешките. Тя този месец прави 82 години. Има болки в рамената, в краката. Пускаме ставни програми, пускаме детоксикация, лимфни програми при нея. И да ви е жива и здрава. Апарата го имаме от края на септември месец. От тогава до сега тя не е пила едно противовъзпалително хапче. А преди това пиеше постоянно и започна да страда с черен дроб, с панкреаса, възпали ги просто от болкоуспокояващите лекарства, но от тогава майка ми не е пила едно хапче. Чудесно! Това е, което мога да кажа. Наистина хиляди благодарности. Мога да споделя и още една история. Моята сестра има куче, което се разболя. Имаше много сериозен чернодробен проблем, възпаление на черния дроб. Направихме му и ние диагностика на апарата. Апарата потвърди проблема на кучето. В продължение на една седмица правихме комплекси, апарата му правеше комплекси, които бяха доста дълги, по 2 часа и 20 минути. Искам да ви кажа, че всяка вечер кучето ме чакаше с нетърпение да му пусна апарата и седеше мирно и кротко 2 часа и половина и си чакаше да му мине програмата. И благодарение на лайф баланса го оправихме и сега е добре. Това е чудесно. Между другото, има и апарат, който е специално пригоден за домашни любимци, за тяхната честота на клетките и за тяхното трептене. Така че просто имайте предвид, че ако имате животинче, на което много обичате и за което искате да се грижите, това е част от грижата, която може да положите за него. Просто това е нещо много добре. Важно. Да, защото животните са част от компанията е помислила и за животните. Да, те са част от семейството. Всички ние, може би голяма част от нас имаме прекрасни животинки вкъщи, така че да, това също е начина, следващото ниво, освен да мислим за близките си и за семейството и за животинките. Благодаря ви много, Петя. Страхотни резултати. Пожелавам ви да имате поне 10 пъти по толкова. Да, сега, много благодаря. И хората просто искам да кажа да не се замислят и да се възползват. Има страхотна черен петък, има... аз не съм от късметлиите. Да мога да си купа сега апарат на половина, но който може, трябва да се възползва. Това е домашния ни лекар. Да, наистина, буквално това е нашето спасение. Това е нашия домашен късмет, ако мога така да се изразя даже. Да. Благодаря ви много, Петя. Лека вечер на всички. Благодаря. Лека и на вас.
Сега ще помоля госпожа Халачева. Йотка, тук ли сте? Успяхте ли да влезете вече? Тя виждам, че има проблеми с микрофончето, така че ще продължим нататък. После, като се разрешат нейните проблеми, ще се свържем с нея отново. Ако може сега да се чуем и да чуем невероятните резултати на Верка Димитрова. Вера? Тази вечер техниката не е на наша страна. Добре. Васка, тук ли е? Да, тук съм, Наде. Васка, здравейте! Можем да продължим с вас, защото тук що изхвърли системата Вера. Ало, защо така се случва с мен, не знам. Здравейте, чувате ли ме? Да, здравейте, чуваме ви. Здравейте. Вие чувате ли ме? Да, аз прекрасно. Не зная, вече трети път опитвам и точно когато трябва да дойде моят ред, нещо става. Добре, Васка, извинете, само да чуем Вера и идваме веднага към вас. Удобно ли е? Удобно е, да, спокойно. Добре. Вера, слушаме ви, здравейте. Много се радвам, че съм с вас. Благодаря. Обичам Нели, че ме запозна с това невероятно нещо. Аз по принцип нямам някакви конкретни заболявания. Слава на Бога, съм здрава. Не съм ходила на лекар от години, 20 и повече сигурно. Самолекувам се. Слава на Бога, от природата. Не употребявам химия, но това беше тавана, който просто летя с него. Употребявах само добавки, сега вече и тях не пия. Близо 2 месеца, сигурно Нели ще ми напомни, защото не помня датата, но мисля, че вече са 2 месеца. По принцип имам много интензивно ежедневие. Спа по 3-4 часа в денонощието, вече 3-та година. Не, че преди съм по-мирна, но сега, благодарение на извинете, развълнувана съм, на лайф баланса, просто имам чувството, че наистина мога да полетя. Единственото нещо, да, правя си комплексите, пускам защитите, пръща от енергия, докато преди това няма шанс да не се уморя. Аз съм счетоводител, имам счетоводна кантора, както и на всички, на никой не му е лесно в днешно време. Но да има как, исках денонощието да е 36 часа, защото 7 ми стига времето. Особено но сега по с март баланса... Да, то да е само март, особено сега в тази пандемия не я обичам, защото имаме четворно повече работа, а и най-вече защото искам хората да са здрави и да са добре. Но да, всъщност трябваше да си правя операция, за която все не намирах време и сега си давам сметка. Така до някъде осъждах себе си, че не намирам време за себе си, мисля повече за другите, но сега съм много щастлива, че не отидох да оперирам лявото си око с катаракта, която вече наближаваше границата, в която след това е безмислено. Но сега виждам без очила в телефона. Толкова съм щастлива и се радвам, че не направих операция. Ще изчакам още няколко дни, може би, да станат поне 2 месеца наистина, за да отида и да видя какъв е резултата. Сигурна съм, че е за добро. Макар че отскоро съм с нови очила, които би трябвало да е перфектно, защото ги коригирах, докато дойде ред за лещата, а сега те ми дават дефект. Значи окото ми е по-добре. Сама го прецених. Но ще го документирам и това. Друго какво? Да ме прощават мъжете, но аз така де. Ние сме си група и семейство. Аз от 3 години преминах всички там критически възрасти, нямах цикъл. За мен това отдавна нямам. За мен, ако наистина нещо действа енергийно, това значи, там беше слабото ми място и с Нели се шегувахме, когато беше тук, че ако наистина действа баланса,
ще дойде отново, което ми прозвуча малко невъзможно, но то наистина се случи. И сега... Наистина ли? Да, наистина. Казвам го най-отговорно. Това е чудесен резултат. Казвам го най-отговорно, макар че ми беше по-удобно без него. Но сега ще видим какво ще се случи следващия месец. Това е чудесен резултат. Щастлива съм и го пожелавам на всички. Просто пръща от енергия и здраве. А използвате ли някакви конкретни програми за... Ами не, използвам си комплексите, съответно тези, които са антиокс, въздух, какво друго, защитите. Аз живея в Сандански, въздухът тук е прекрасен, макар че пак. Но работя с, как да го кажа, то всеки работи с хора, среща се с хора, но изключително напрегнато, особено тази година и до момента, в който не срещнах нея. За Нели говоря. Благодаря на всички. Между другото, извинявайте, наистина съм развълнувана, но около мене и мои клиенти, и близки, и приятели, цели семейства наистина са парализирани. Айде да го кажа в кавички, с диагнози, така ли е или не, изплашени. А аз ги предизвиквам. Предизвиквам ги да ги целуна едва ли не и да ги прегърна и да им докажа, че това просто е измама. В смисъл, дали е така или не, но че има много лесен вариант, с който да излекуват всичко възможно. Дано повече да ме послушат от тях. Дано наистина, защото... става мъчно, че не мога да им помогна, защото непоискано добро не бива да правя, но пък в същото време просто съжалявам, че не ми вярват или нямат възможност ли, знам ли, не искам да се изразявам от тяхно име, защо и как все пак става въпрос и за средства, но това е най-евтиното, което може да си позволи човек. Да, най-евтиното здраве. Това да. е просто... Здраве да не говорим, дори като устройство и лекарство. Аз не обичам тази дума. Цяр, нека да го наречем цяр. Химия, но това е нещо уникално. Прегръщам ви всички и целувам Нели за кой път. Много. Благодарим ви, Вера. Страхотни резултати. Сега Васи, ако е тук. Да, Наде, тук съм на линия. Здравейте. Здравейте. Аз също като Вера, благодаря на Бога, нямам някакви сериозни здравословни проблеми и за това съм си взела и апарата за профилактика, защото това е по-добрия начин, вместо да изчакаме и да имаме някакви сериозни здравословни проблеми, които по-трудно ще решим, да си профилактираме здравето и така да сме по-енергични и жизнени. При мен резултат, който се получи, без да съм го искала, просто ползвайки си автокомплекса, за тези 2 месеца аз смъкнах повече от 8 кг. Да, усещах ги, да, тежаха ми, не съм правила някакви диети, но ето, апарата ми помогна. Иначе настинки така леки, като се усетят още в началото, веднага преминават за минути, да не кажа, да. Като някакво чудо наистина е това. Хванеш ли на време проблема, той се решава бързо. Така че, ако имам после някакви други резултати, ще споделя и но тези са чудесни. Това са 8 кг. Няма жена, която да не се зарадва на такъв резултат. Да, и аз се зарадвах. Как няма? Поздравления, това е чудесно. Благодаря много за резултата. Стискам палци и за още такива. Да, благодаря много. Така, ако може сега да чуя Таня.
Таня Шиндова. Тя винаги има невероятни резултати. Таня? Здравейте на всички! Знаете ли, аз днес първо искам да благодаря на Петя за новата тема, която отвори с своя резултат за домашните любимци, понеже те действително са част от нашето семейство и са жив организъм, който съответно се въздейства от влиянието на апаратите, които по така добър начин въздействат върху нашето здравословно състояние. И мога да кажа нещо, което не съм споделяла до сега с вас, е това всъщност, че аз също не е с чак такъв резултат, но съм изпитала това нещо, понеже имаме 2 котенца на двора, които живеят в нашата къща и понякога тайно с моята дъщеричка ги пускаме на гости горе при нас. И в самото начало, даже още първата вечер, когато когато взехме апаратчетата вкъщи и се прибрахме, пуснахме 2 котенца при нас и аз си пуснах една възстановителна програма, за да тествам, така да се каже, върху моя организъм. И това, което ми направи много силно впечатление, беше, че и 2 котки дойдеха при мен. И дори бях толкова учудена, че направих снимка, която ще направя в пост, нали, да се види, че просто това нещо много ме изненада, че явно те усетиха някакво въздействие и дойдеха и 2 котки, буквално легнаха върху мен. Беше много, много изненадващо за мен, така че действително апаратите въздействат и върху домашните ни любимци, което наистина, както каза и Надето, е изключително голям плюс, понеже те са част от нашето семейство. Всеки, който притежава домашни любимци, знае какво е и е много голям плюс това, че може да въздействаме и върху тях. Можем да им помагаме. Другото нещо, което исках да споделя, е нещо много важно, което установих на малко по-късен етап, след като започнах да използвам Web Wellness апаратите за мен и за моето семейство. Важното нещо е, че експрес теста, който се прави, установява проблем още преди да се появят първите симптоми. И това е изключително важно. Аз имам личен пример, казан още през месец март, когато беше дошъл представител на компанията и ми направи експрес тест. Това бяха още първите ми сблъсъци, така да се каже, с апаратите. Вече, макар че вече имах доказан резултат, аз все още не асимилирах какво притежавам за себе си и за своето семейство. И когато ми направиха експрес тест, човека, който беше представител на компанията, каза, че нещо не е доволен, нещо не са окей моите резултати, но аз, понеже се чувствах добре, не го взех така не че на сериозно, но като на първо внимание. Аз имах работа, бях изключително ангажирана същия ден, продължих да си върша работата и си казах, да, аз чувствам се добре, си пусна апаратчето, но така и не го направих, понеже се чувствах добре и след 2 дни аз бях вече с бронхит. Така че изключително важно е това, че можем да отреагираме на бъдещите проблеми и на това, което се показва още преди да получим първите симптоми, което не е никак за пренебрегване и трябва да го имаме на предвид и да сме благодарни, че можем да отреагираме на време и че можем да помогнем на себе си и на своите близки. Благодаря ви. Благодарим ти много, Таня. Наистина това е най-добрият съвет, който можем да дадем на близките си, на приятелите си, на себе си. Да не чакаме да се случи проблем, а да хванем нещата още в зародиш и по този начин да преодолеем всякакви възможни лоши обстоятелства и лошо развитие в бъдеще, защото все пак най-важно е да бъдем здрави, но не когато се разболеем. Също така, както казва много пъти професор Стефанович, много е важно да не лекуваме симптомите, а да лекуваме болестта, реалната болест, това, което реално ни разболява, но ще имаме възможността да се чуем и с нея след малко. Преди това, нека да чуем последен резултат. Ако може, Лидия.
да се включи. Здравейте, чувате ли ме? Да, здравейте, Лидия! Здравейте, Надя. Миналия път не можа да се получи връзката. Сега се радвам, че ме чувате. И ние сме много щастливи, нямаме търпение да чуем резултата ви. Ами, аз искам да започна още от началото, че когато научих за апаратите, бях в един момент, когато бях започнала, всъщност 1 година, откакто бях влязла в критическата. И усещах целия си организъм като пиано, което не е настроено. Усещах, че нещо се случва, но не знае какво да направя, защото където ходих за помощ, навсякъде лекуваха на парче. Ходих в друг център, в който подобни апарати ползваха само за диагностика. И така. И за това всъщност, може би, имам толкова много резултати, защото бяха започнали едни процеси помъничко от всякъде. Сега вече 3-ти месец използвам апарата. Мога да кажа, че енергийното ми състояние е коренно различно от това, което беше преди 3 месеца. Сутрин ставам в 6:30. Вечер до 12 часа съм обърнала цялата къща. Всичката си работа. Да, всичката работа в момента мъжете, нали, в къщи моите съпруга ми и сина ми не могат да ме спрат. Това, което преди това не се чувствах по този начин. Имах много резултати получавам, защото, пак казвам, много бяха започнали някакви първоначални, нали, процеси, които не можех да си ги обясня, но явно. Значи от година и нещо се борих с много силен косопат. Изглежда беше на хормонална основа, не мога да кажа точно. Сега косопада ми вече, т.е. нали, сега всичко е наред. През това време ползвах толкова скъпи препарати от аптека. Какво ли не съм си мазала на косата, на Рене Фортерер, на не знам какво си, медицински препарати от аптеките и така нататък. Никакъв резултат. Резултата беше 1-2 месеца, докато се ползват препаратите. Даже и хапчета съм пила. След това резултат връщаше се отново косопада. Просто цели шепи коса ми падаха от главата. Сега, вече от близо месец и половина, нямам този проблем, което никак не е маловажно. Просто нещата започват да си идват, да се регулират и да си идват на мястото. Имах гъбички на пръстите, на големите пръсти на краката. Гъбичките ми и ногтите ми израснаха. Всичко е наред. Просто не знам откъде да започна. Аз не искам да бъда и много обстоятелствена, но качеството на ногтите и на ръцете и на краката ми се подобри. Какво да кажа? Състоянието на кожата и така нататък. Комплекси или само всичко е само с автокомплекса. Не използвам. Единственото нещо друго, което използвам, това са резистентност към коронавирус. Това е, което по-често, и активната защита, която ползвам сутрин по веднъж и когато съм в пространство с много хора, нали. Това са нещата, всичко друго си идва. Даже и детоксикация не съм си пускала. Сега днес и преди 2-3 дни апарата показва отгоре до долу зелени линии. Нали, аурата цялата пълна, преди почти нямах аура. Така че все по-често и по-често започва да ми показва апарата едни много добри резултати. Даже не бях виждала, нали,
всички, даже смятах да ги снимам както Йотка Халачева, да снимам нали, резултата и да го кача в групата, но може би и вие получавате такива резултати, затова малко ме досрамя. Напротив, ние Но желаем точно това от вас. За нас всеки един ваш резултат е нещо прекрасно и нещо, което чакаме с нетърпение. Просто за да. нас е много важно. Да, защото всъщност нали, ние сме малко по-напред от вас при използването на апарата, но това, което днеска ми направи впечатление, бях направо, чак ми идваше да си разтъркам очите, защото нали, протозои, вируси, бактерии, гъби, всичко се беше събрало, само наименованията без нито едно, без нищо в тях. Просто като празни редове, нали? Нищо няма. Бях много щастлива, защото първоначално, нали, когато започнах да ползвам апарата, имаше по примерно 5-6 до 10 различни неща под всяка една от тези от групите. Нали, протозои, вируси, бактерии, гъби, хелминти и така нататък. Така че мога да се похваля, щастлива съм. Не зная как бих могла да живея без този апарат. Не го давам нали, за нищо на света и миналия път го казах и благодаря на тези, които ни го показаха и на тези, които пък са наши съмишленици и продължават след нас. И дай Боже такива резултати на всички. Благодаря ви много за резултатите. Благодаря и аз. Сега искам да дам думата на първия ни специален гост тази вечер. Това е доктор Владимир Шишков. Той е специалист по диетология, член на Българското научно дружество по хранене и диетика. И работи за нещо, което е изключително важно, а именно за достигане на състоянието на оптималното здраве на организма. Доктор Шишков? Ало, здравейте. Здравейте на всички. Да. Добър вечер, чуваме ли се? Ало? Чуваме се отлично, слушаме ви. Да. Сега аз в интерес на истината нямам чак толкова много опит, просто защото при мене графика е доста плътен и все още не мога да ползвам уреда, както бих искал аз. Имам само няколко пациента. В интерес на истината по-голям опит имам с диагностиката. Имам, разбира се, и няколко терапевтични резултати. Няколко пъти съм разказал за този тежък ишелгичен синдром, който имах и който всъщност ме убеди да си взема терапевтичния уред, т.е. Life Balance. Напоследък доста повече работих с Life Expert. Това, което за мен е важно като специалист по хранене, че той дава изключително прецизни анализи на микронутриенти, т.е. витамините, аминокиселините, дава едно доста грамотно подредено меню. Когато се влезе, може да прави анализ на полезни храни и да ги наречем вредни храни. Тоест, много бързо може да се състави една професионална диета, ако се ползват показанията на уреда. Имам, за сега все още не смея да кажа, че чак потресаващ резултат, но една пациентка на мой близък колега с много тежка диагноза, това е панцитопения, т.е. имаме намаляване на всички редове кръвни клетки. Там дори и най-тежката артилерия в медицината в момента е много затруднена. Тя лежи във водеща хематологична клиника в София. Разбира се, аз не знам какви други неща там тя прави, но аз си заредих програмите от уреда. Даже се допитахме и до професор Стефанович. И смея да кажа, че за момента тя задържа положението. Няма някакво драстично подобряване, но няма и влошаване, което е успех при такава тежка диагноза. Имам, разбира се, и няколко резултата при
по-леки симптоми, да кажем, при мигрени, нали, някакви хронични главоболия, тензионни, които успешно се повлияват с лайф баланса, но аз основно в момента повече работя с диагностиката. Все още нямам възможност така интензивно да работя с терапевтичния уред, така че само няколко резултата, но те всички до момента са добри, нали, нямам лош резултат. Така че просто имам намерение да натрупам повече опит. Предполагам, че следващия път, когато се чуем, ще имам някои нови резултати да разкажа. Много ви благодарим, доктор Шишков. За нас наистина е ценно да имаме възможността да чуем лекар, който да използва и да има смелостта да използва този уред, защото всички знаем, че това не е в най-голямото желание на лекарите. Всъщност е хубаво да има и болести, но вие наистина сте смел, защото искате да лекувате и наистина желаете оптималното здраве на организма, което е инфинитивното състояние. За нас е чест, че сте тук. Благодарим ви. И аз ви благодаря и до нови срещи. До нови срещи. А сега нека приветстваме невероятната професор Миля Стефанович. Тя е специалист по квантова медицина, електропунктолог, натуропат и прекрасен човек. Хвала вам, що сте овде, професор. Част нам е. И нашата преводачка Вяра. Да. Здравейте. Здравейте. Dobro večer svima. Dobar večer na всички. Htjela bi svima da se zahvalim za ova izlaganja. Искам да благодаря на всички за представенията, които направихте. И доктор Пети и Владимиру. И на Петя, и на Владимир, и двамата лекари. И на njihovoj stručnosti. И да подчертая тяхната висока квалификация и специализираност. Ja želim večeras da u nekoliko reči osvestim jedan drugi deo nas, a do toga ćemo svi doći. Да осветля един друг проблем, една друга страна, ако успеем да стигнем до това. Jer kroz harmonizaciju mi ne menjamo samo, ne čistimo bolesti. Защото чрез тази хармонизация ние не само се прочистваме от всевъзможни болести, već menjamo i svoje psihičko stanje. Но променяме и своето психологическо състояние. I vrlo jedna bitna stvar koja nam se dešava, mi se odričemo bolesti. И най-важното, което се случва с нас е, че фактически се отричаме от болестите. Пренебрегваме ги. I ona prestaje da nas interesuje. И те престават да ни интересуват. Onog momenta kad ne razmišljamo više o bolesti, već počnemo da razmišljamo o zdravlju, ono i dođe. И когато забравим за болестите и престанем да мислим за тях и да се тръшкаме, а главната ни цел и предмет на мисленето ни стане здравето, то от само себе си се появява при нас. I zato u ovom periodu koji smo mi prošli zajedno s vama, taj 21 dan kompleksa. И за това през този период, който преминахме заедно с вас, който се състоеше от 21 ден, вървяхме ръка за ръка, водени от комплексите. Pomogao vi je svima da očiste akutne probleme. И този период беше решаващ за всички вие да изчистите своите акутни, спешни проблеми, наболели проблеми. I da se suočimo sa onima koji su zaostale ili hronični problemi. И вече да се срещнем очи в очи с изоставените, запуснатите хронични проблеми и болести. I da ih pojedinačno izbacujemo iz našeg organizma. И вече един по един, решавайки ги, да ги изхвърлим от нашия организъм.
zajedno sa tim radimo i psihosomatske programe. Sad bi bilo dobro da svako od vas uradi psihosomatiku, da pogleda psihosomatiku i ako ima psihosomatskih programa, da te psihosomatske programe prvi koji vam je po redu, jer tu ima više programa koji su, ali prvi koji je po redu, da ga jednostavno skinemo preko programera. И сега вече е важно да почнем да решаваме и психосоматичните проблеми, като знаете, че психосоматичното състояние е комплексно състояние на организма, затова трябва да почнем да решаваме тези проблеми чрез първата програма за психосоматично въздействие. Казвам първата, защото те са многобройни, много са една след друга, но най-първата ще ни помогне да направим първата крачка. I da taj program minimalno nosimo mjesec dana. И минимум един месец трябва да си пускаме и да носим апаратчето с включена тази програма. Първата психосоматична програма. I da pratimo naše misli kako one funkcionišu i šta nam se dešava. Много е важно да контролираме, да следим своите мисли и да внимаваме какво мислим и какво ни се случва. Na taj način ćemo vidjeti šta se u stvari dešava u našem organizmu i koliko smo opterećeni različitim programima. По този начин точно ще установим доколко нашия организъм е натоварен с различни проблеми, както и психиката ни. И то негативnim programima. Особено важно е да внимаваме с какви негативни мисли и програми сме заели съзнанието си. I kad budemo shvatili da jednostavno više ne razmišljamo o bolesti nego o zdravlju, bolest će nestati. И когато се хванем вече на мисълта, че не болестта е предмет на нашите размисли, а здравето, то самото здраве вече ще е дошло, а болестите ще са си отишли. Isto tako će nam se dešavati stvari u biznisu ili u našem ekonomskom blagostanju. По подобен начин нещата ще се оправят, ще вървят към добре и по отношение на нашето икономическо състояние и бизнес дейността ни, която извършваме. Kako prestajemo da mislimo o bolesti, mi prestajemo da mislimo i da je život težak. Понеже преставаме да мислим за всякакви болести, съответно преставаме да се тръжкаме и да мислим колко е тежък живота. И излазимо из програма сиромаštva. А също така, това в психологически аспект, излизаме от самопрограмирането си да сме бедни, от програмата за бедност. Apsolutno. I kad se to desi, mi više ne razmišljamo šta ne možemo, nego počinjemo da gledamo život sa drugog aspekta šta možemo. И вече не се притесняваме от това какво не ни е възможно да осъществим, а търсим все нови и нови възможности, какво нещо ново да създадем и да направим положително в своя живот. И tad počinjemo tek da živimo i učimo. И едва тогава започваме истински да живеем и да се учим. Neko pre, neko kasnije će stići do te tačke ako je već krenuo. И щом сме тръгнали вече по този път, някой от нас по-рано, а други по-късно, но всички ще стигнем до този момент, до тази точка в своя живот. I tek ćemo biti srećni i radosni koliko smo naučili i koliko možemo upravljati svojim životom i svojim financijama. И едва тогава наистина ще се почувстваме щастливи и доволни и от самата мисъл, и от реализацията си, какво сме постигнали в живота си, не само и за здравето, но и за финансите си. И то е наша budućnost. И това е нашето бъдеще. И budućnost naših porodica.
и светлото бъдеще на нашите семейства. Ako smo krenuli ovim putem. Щом сме тръгнали веднъж по този път, ja neću vam pričati o korišćenju aparata, to su vam postale već igračke. Изобщо няма вече да ви разяснявам как се ползва апарата. За вас това са вече познати и любими играчки. I vi već puno toga radite na samim aparatima i istražujete. И вие сами вече, занимавайки се с апаратите, много лесно се справяте с тях и научавате все нови и нови програми и възможности на апаратите. I sad trenutno ste zainteresovani za određene bolesti koje ste imali i koje su vam se pokazivale kao bol и kao проблем. И всеки конкретно в момента се интересува как да изчисти някоя своя болест, която се е проявила при него като болест или болка. Onog momenta kad budete počeli da razmišljate o održavanju zdravlja i korišćenju aparata, onda ste prevazišli mnogo toga. И в момента още, щом почнете да ангажирате мисълта си с това как да ползвате апарата с цел да подобрите своето здраве и виждате и реалните резултати, вие вече сте постигнали нещо. Направили сте първите крачки. Tada u toj situaciji nećete imati straha ni od kakve bolesti, ni od kakvih počasti koji se danas promovišu u svetu. И при това положение изобщо вече няма да се страхувате от каквито и да било болести или проблеми, които се проявяват в света в днешния момент, в сегашния момент. И čak će te bolesti postati smešne. Дори тези болести ще ви станат смешни. Jer su to programi koji su nametnuti. Защото болестите всъщност представляват някакво кодиране, някакво наложена на нас като модел на мислене, наложен модел на мислене. Mi smo sa našom psihičkom nestabilnošću njih primili. А ние, понеже сме много тревожни, психически нестабилни и ги попиваме и ги приемаме в себе си. I sva naša nezadovoljstva smo strpali u bolesti. И всичките наши житейски негодования, недоволства ги превръщаме и сме ги превърнали в болести. Kad iziđemo iz tog kruga, когато излезем от този омагьосан кръг, mi onda počinjemo da negujemo zdravlje, radost i srce počinje da nam peva. Започваме вече да се грижим за здравето си, да се чувстваме здрави, а това е първото условие и сърцето ни да пее, защото сме радостни и щастливи. Znam da će sad i Petija i Vladimir kazati da je to utopija, da ljudi moraju biti bolesni. Сигурна съм, че сега и Петя и Владимир биха казали, че това всъщност е една утопия, че хората неминуемо боледуват. Nije utopija, vidjet ćete i sami. Ali nemojte raditi na pacijentima. Petija je fantastično krenula da radi na sebi, a verujem da će i Vladimir. Radite na sebi. Не е утопия, вярвайте ми. И всъщност по-добре прави Петя, започвайки да работи и да изпробва апарата първо върху себе си. Това е правилният начин. Първо върху себе си изпробвайте и вижте всички предимства на апарата и от неговото въздействие. I posmatrajte to kroz svoj organizam i vidjet ćete da je to jedna velika istina. И виждайки резултатите, проявени във вашия собствен организъм, ще се убедите, че това е пълната истина. Zdravlje je primarno, bolest je sekundarna. Първичното състояние е здраве, а болестта е някакво наслоение, вторично състояние, придобито състояние.
Ja sam se često šalila. Често се шегувам. I kažem, pametan narod krštava decu, a oni drugi krštavaju bolesti. И казвам, умните хора кръщават децата си с хубави имена, а другите се чудят как да назовават болестите. Ясно. И kad nešto krstite, onda to postoji. И когато дадете име на нещо, особено на нещо лошо, то започва да съществува. I često ljudi ne umiru od bolesti, nego od dijagnoza. И често хората фактически умират не от конкретна болест, а от диагнозата, която са научили. Zašto je to tako? Zato što to uprogramiraju sebi. Защо е така? Защото по този начин човек се самопрограмира за нещо лошо, за болест. I ako se programira, onda on ide u tom pravcu. И естествено, като се е програмирал, самопрограмирал и целият му организъм, и той самия, и психиката му върват в това направление. I zato vas molim, ubacite psihosomatiku i počnite da brišete te stare nepotrebne programe koji su u vama. Затова ви моля, и то най-сериозно. Включвайте психосоматиката и тези комплекси почват да изтриват от вас негативните заложени у вас програми за болести и неудачи. I vidjet ćete kako će vaše psihofizičko stanje da se menja. И наблюдавайте и ще се убедите, че вашето психофизиологично и психосоматично състояние започва да се подобрява. Morate biti spremni da prihvatete sebe nove. И бъдете готови да се възприемете себе си по нов начин. Вие ще бъдете вече нови хора. Mnoge stvari koje su vam bile navodno bitne, koje su važne, postaće vam nebitne. И ще се окаже, че неща, които уж са ви били много важни и първостепенни, всъщност нямат никакво значение за вас. I dobit ćete viziju kojim putem treba ići. И също ще получите съзнание, визия за това точно какво трябва да правите, по какъв път да вървите. Naša je sreća što ovu kompaniju vode vizionari. Всъщност ние имаме огромен късмет, че нашата компания се ръководи от хора с визия, с мечти за бъдещето. I što su nam jako dobro trasirali put. И в това е нашия късмет, че много добре са очертали, трасирали нашия път. A na nama je da to izgradimo. А ние самите имаме задължението пък да изградим този път. Всеки сам за себе си и за другите. I zato neću vam ništa više večeras pričat. Mi smo ovdje u Srbiji u jednoj drugoj fazi, jer dosta smo ranije valjda krenuli i sad ljudi su u fazi akcija da kupe što veći broj uređaja, da opskrbe porodice jer su shvatili da 1 ili 2 uređaja u porodici im ne znači ništa. За това не бих искала да продължавам да ви разяснявам предимствата на апаратите. Ние в Сърбия сме вече доста по-напреднали сме и всъщност вече нашите хора имат други стремежи да закупят колкото може повече апарати, да обезпечат семействата си, защото един апарат се оказва крайно недостатъчен за нуждите на цяло семейство. Убедени в позитивното му въздействие. Да, jer kod nas već uređaje koristimo 2,5 godine i ljudi su sazreli u tom svom stremljenju da shvate, promenili su sebe, izišli su iz faze bolesti i to je drugačiji način i rada i ophođenja. Vi ste sjajni i radite timski, što je jako dobro, ali je
Защото ние в Сърбия вече 2 години и половина, откакто имаме апаратите, и хората са минали фазата на изчистване на организма, на преодоляване на болестите, на излекуване, и все повече се убеждават колко в позитивното въздействие на апаратите. И sad sam ispustila jednu rečenicu. Ok. I danas jako puno ljudi iz te grupe postali su biznismeni. И което е по-важно, хората са добили самочувствие, възоснова на своето здраве и психическа устойчивост, и смело са тръгнали да правят бизнес, и повечето от нашите хора, закупили апаратите, в момента са бизнесмени. Zašto vam ovo kažem? Jer ovaj naš Business Process Technology ima 3 grane. Jedna je wellness, znači da budemo zdravi. Drugo je da se obučimo, da možemo da zarađujemo novac u toj oblasti, šta nam drugo treba, da bi mogli da živimo što kvalitetnije, što zadovoljnije, a jedno prati drugo. И затова нашия бизнес процес, фирмата ни в Сърбия, има поне 2 задачи. Първата е да работим за здравето, а именно да разпространяваме тези уелнес апарати и за себе си, и за всички познати, колкото се може на повече хора. Второто е, че и благодарение на това печелим пари, нещо, което е необходимо, за да живеем по-добре. I što je isto tako važno, kod nas već ljudi ulaze da investiraju i da čuvaju, u stvari da umnožavaju и čuvaju svoje novce на сигурно место. И третото, което е в резултат на всичко това, вече спечелените пари, нашите хора се стремят да инвестират и да умножават, като ги влагат в перспективни дела на сигурно място. Mi sad trenutno već radimo na tome kako napraviti što bolji mrežni sistem i da što brže dolazi do stvaranja biznisa. Znači, izašli smo iz faze dečjih bolesti. Да, може да се каже, че сме надмогнали фазата на детските заболявания и детската възраст. Вече сме зрели като фирма и се стремим. Нашия път е да се разширява и разклонява мрежата от наши дистрибутори и по този начин все повече хора да имат достъп до тези апарати и да се прави и бизнес. И ми имamo svoju misiju. Така че крайна сметка ние имаме своя мисия. Nije više bitno da zaradimo samo danas, nego da stvorimo budućnost i nama i svojoj deci, kao što i ja želim da i vi to shvatite, da je smisao ovoga što radimo zajednička и да е то мисия. И всъщност нашия стремеж не е само да печелим и паричната страна на нещата да е добре, а напротив, мислим за бъдещето и правим добро на много хора, колкото може по-широк кръг хора да имат достъп до тези великолепни технологии. Така че това е нашата мисия. Да разпространяваме здраве и добро самочувствие. Ясно. Vi imate jednog sjajnog lidera. Вашия лидер е един прекрасен човек. Нели Павлову. Нели Павлова. Koja ume da vodi odlično tim. Която умее да ръководи и води своя екип перфектно. На вама е да створите мисiju. А вие трябва да се проникнете от мисълта, че имате мисия и да я реализирате. Да изчистите умове и да направите мисiju. Значи изчистваме умовете си от всякакви наслоения и проблеми и се посвещаваме на мисията.
Hvala vam za večerašnje veče и što сте ме pažljivo слушали. Благодаря ви, че тази вечер ми дадохте възможност да разговарям с вас и че ме слушахте внимателно. Želim vam puno uspjeha u budućem radu. Желая ви много успехи в бъдещата ви дейност и работа. Želim vam da što bolje profitirate u predstojećem vremenu, to jest do 27. kako ga zovu Crni petak. Желая ви до 27, така наречения черен петък, да имате много успешна дейност и печеливша дейност. Във всяко отношение печеливша, да. Ako vam treba moja pomoć oko preračuna kako je najbolje proračunati, napraviti najbolji biznis za ovo kratko vreme, može se mnogo napraviti. И вярвайте ми, макар че времето е кратко, аз ще ви окажа помощ, за да направите своите изчисления и да тръгнете в този бизнес. Нищо, че е кратко времето. Много može da se uspее za него. Može mnogo da se uradi, čak je nekad dovoljno i pola dana da čovjek napravi biznis. Znači, ako se kockice slože. Даже половин ден понякога, ако като хвърлиш зарчетата се падне печеливша комбинация, може да се подреди бизнеса. Дори само за половин ден. U buduće, nemojte gledati šta nemate, gledajte šta imate. Така че в бъдеще не се концентрирайте върху това какво нямате, а какво имате, гледайте. Na prvom mjestu imate Božju ljubav. На първо място имате Божията любов. I ako vas ona vodi, imat ćete sve. И ако тя ви води, ще имате всичко. I budite sigurni u sebe. И бъдете сигурни в себе си. I to je najvažnije. Това е най-важното. Želim vam lepo veče i budući naredni dan i sve dane ispred. Желая ви хубава вечер и прекрасни идващи дни, предстоящи дни, всички дни. Hvala vam. Благодаря ви. Благодаря ви много, професоре. Благодаря ви, както винаги, невероятно вдъхновяваща. Оставяте ни всеки път без думи. Благодаря и на Вяра за невероятния превод. Просто много си ценна и ти си проводника на енергията на професор Стефанович, която минава през теб. Благодарим ти много. Погледнете професор Стефанович как излъчва светлина. И да. Няма нужда от коментар. Да, благодарим ви много. Хвала пълно. Да. На всички искам да пожелая една прекрасна вечер. Благодаря ви за прекрасната конференция, благодаря ви за прекрасните резултати, които всеки един от вас реши да сподели, защото това е личен избор, който е много ценен, защото така вие избирате да помогнете. Да помогнеш е избор, който ние трябва да направим. Благодаря ви за прекрасната вечер. Не забравяйте, че черния петък предстои, така че ако желаете да инвестирате в здравето си, сега е момента. Обичаме ви, прекрасна вечер!